Добър вечер, уважаеми зрители. Добре дошли на гостите в нашото студио. Уважаеми зрители, поводът да поканя моя гост тази вечер е едно негово писмо, с което той сезира главния прокурор Сотир Цацаров за нарушения по изграждането на оградата на границата с Турция. Сега при мен е Велизар Енчев. Добър вечер, господин Енчев. Добър вечер. Между другото, ние ви поканихме преди това, но днес президента Румен Радев сигнализира, че има нарушения по изграждането на оградата с Турция. Било възложено тя да бъде дворедова, пък тя се строяла едноредова. Всъщност, какво става там с тази ограда? Как се строи тя и кой я строи? Това изявление на държавния глава от преди няколко часа само посилва аргументацията в моя сигнал до главния прокурор на републиката господин Цацаров, който изпратих на 7 март тази година, в който сигнал писмено, тъй като устно преди това много пъти съм го правил като изказан и в парламента, в кулуарите, и в пленарната зала, и в телевизионни предавания. В този сигнал аз твърдя, позовавайки се на три факта и на три източника, че оградата е може би най-големият корупционен проект на кабинета Борисов 2 и на участниците в това коалиционно управление. Какво имам предвид? Факт номер едно. Изявление на бившия военен министър господин Ангел Найденов в кабинета на лошия в кавички Орешарски, който на трибуната в Народното събрание заяви краят на миналата година, че при кабинета Орешарски линейен километр от оградата е струвал около 250 000 лева, при това сторен в повечето случаи от войски, инженерни войски, докато при кабинета Борисов 2 линейен километр е около 1 милион лева. Първи факт. Това го казва Ангел Найденов. Ангел Найденов на два пъти в дискусии, в които участвахме заедно. Втори факт е от 21 октомври миналата година, когато в пленарната зала на Народното събрание Корнелия Нинова, отговаряйки на нападките на Димитър Байрактаров, нападки за аферата Булгартабак и аферата Техноимпекс, стана на трибуната на Народното събрание госпожа Корнелия Нинова и заяви следното, цитирам по памет, и хубаво е това видео да се покаже някой път, тя заяви, а ваши фирми, фирми на Патриотичния фронт, строят оградата. Вчера кабинета Борисов отпусна 30 милиона лева, които ще отидат във вашите фирми. Това ли е вашия патриотизъм, патриоти? Добре, но това са изказвания от трибуната на парламента, които могат да бъдат сметнати за политически нападки. Чакайте, Корнелия Нинова каза А, но не каза Б. Защо не каза кои са фирмите? И мога да ви кажа защо госпожа Нинова спести имената на тези фирми. А кои са фирмите всъщност? Тя трябва да знае кои са фирмите. Тя трябва да знае кои са фирмите, но тя спести информацията, защото се въобразяваше, че може след изборите да прави коалиция с тях. Това е така наречената коалиционна култура. И трети факт. Жалко, че снощи господин Байрактаров, който беше тук, не засегна тази тема. Димитър Байрактаров на 13 февруари тази година, след като напусна Патриотичния фронт, заяви, цитирам, че той е видял документи за строежа на оградата, в които са замесени фирми на Патриотичния фронт, от които документи му настръхнали косите. Край на цитата. Е, с тези три факта, аз сезирам главния прокурор, настоявайки да се разпитат, да се разговаря с тези три лица, на първо място с военният министър Ангел Найденов и експерти, и да се установи следното. Кои са фирмите, избрани да строят оградата, тъй като и тук вече е корупционния момент? Точно преди една година, на 20 април миналата година, парламента по предложение на Валери Симеонов прие промени в закона за обществените поръчки, с които се реши оградата да се строи без обществена поръчка. Той предложи това, а както твърди Корнелия Нинова, както твърди Байрактаров, този строеж се извършва от фирми на Патриотичния фронт. Те твърдят това, не аз. Тоест, главният прокурор трябва да изясни. Това е много интересен момент, между другото. Кои са фирмите? Какви цени са предложили? Какво е качеството на свършената работа, за което качество говори днес държавния глава? Много интересен момент. 20 април 2016 година Валери Симеонов предлага промяна в закона за обществените поръчки. Каква е тая промяна всъщност? Промяна, с която с цел бързото изграждане на оградата като стратегически обект да се елиминира само в този случай закона за обществените поръчки и областните управители на Бургас, Ямбол и Хасково еднолично да избират фирмите за строежа на оградата. Без конкурс? Без конкурс. Това беше записано като поправка в закона за обществените поръчки, въпреки решителната съпротива на опозицията и лично на моя милост. А защо толкова са бързали? Официалната, е налагало официалната толкова версия, да се официалната версия, която сигурно има логика в нея, трябва да се бърза, защото това е стратегически обект и заради прииждащата вълна от мигранти. Но неофициалната версия, според мен, това е зад кулисти истината,
и затова държавния глава днес слага пръст в раната, да се облагодетелстват фирми близки до властта, близки до Патриотичния фронт, както твърди госпожа Корнелия Нинова, и да се получат едни комисионни, които да се сложат в джоба на определени хора. А Ангел Найденов е най-компетентен, тъй като той, като бивш военен министър, посочи точните числа. 250 000 линейни километра при нас, 1 милион 4 пъти повече при Бойко Борисов. Тоест, вие казвате, или Ангел Найденов всъщност казва, че 4 пъти повече плаща българския данъкоплатец, отколкото е реалната цена на тази ограда. Така ли? Точно така е. Точно така и според мен главният прокурор, вярвам, че ще взема отношение. Вярно, сигналът е внесен много скоро, 7 март тази година. Има ли някакъв отговор от него? За сега нямам отговор, нямам никакви сигнали, но съм убеден, че главният прокурор ще постъпи по съвест и ще реагира, тъй като става дума за много пари. До момента оградата е около 130 км. До момента стоеността на оградата е 170 милиона лева. А знаем, Гърция изгради бетонна ограда по сухопътната си граница с Турция, срещу която ограда скочи много Европейския съюз преди 4 години, която струва 3 пъти по-евтино, бетонна ограда. Добре, да не можехме ли да поканим гърците да ни я построят и да си спестим тия пари? Добра идея. Можеш ли да поканим и Виктор Орбан, който направи 2 реда ограда? Вярно, че унгарската пуста е много по-лесна като строеж, като инфраструктура, тъй като става дума за пуста, за поле, а не за тежък терен, какъвто е нашия. Но сумата е главозамайваща. А това, което каза днес държавният глава, с което започнахме разговор, аз се надявам да има своето развитие на прокурорско ниво. И ще има, убеден съм. Как всъщност, какъв е механизмът? Променя се закона за обществените поръчки, специално за да се строи тази ограда. Наплашват се хората, казват им, вижте, идват тук бежанци, ние трябва да я построим тази ограда и тя трябва да се построи независимо при какви условия, затова ние тук ще отворим една вратичка в закона. Това ли се случва всъщност? Всъщност вратичката в закона е отворена законно. И знаете ли кое е най-страшното във всичко това? Че грабежа е законен. По закон става всичко това. Не можеш да кажеш нищо срещу факта, че без търг, без конкурс, областните управители и тримата от ГЕРБ на Бургас, Хасково и Ямбол еднолично избират тези фирми. Прокуратурата трябва да види кои са фирмите, какви цени са предложили, какво е качество на свършената работа и извършената работа отговаря ли на платените пари от държавата, както казахте вие, от нашите пари. В този смисъл струва ми се, че днес държавният глава даде зелен сигнал на прокуратурата, която разбира се е независима на власт, да започне бързо разследване по случая. Няма значение кой е вътре уличен. Но все пак, за мен е много важно изявлението на госпожа Корнелия Нинова. И когато я поканите тук, в това студио, попитайте, защо не каже имената на фирмите, които строят, фирмите на Патриотичния фронт, които строят тази ограда. Заяви го от най-високата трибуна в България, в Народното събрание. И забележете, след нейното изявление, нито един народен представител от Патриотарския фронт, така ги наричам, не стана да я опровергае, да заяви, че ще я даде под съд, или пък да каже, че тя е лъжец, както нарекоха от ГЕРБ госпожа Лъжа. Тя каза, според мен, една истина, но нямаше смелостта, или може би комбинативността играе по-силна роля, да каже и Б, кои са фирмите, да ги назове и да сезира прокуратурата, защото това е конфликт на интереси. Не можеш ти да променеш закона за обществените поръчки, да ги елиминираш тези обществени поръчки, да възлагаш на областните управители еднолично да избират фирмите и в същото време твои фирми, както твърди Корнелия Нинова, да строят оградата. А това е гранд корупция. А защо става така, че лидер на втората по големина партия в парламента прави такова изказване в Народното събрание, публично, всички го чуват и не последва нищо от това? Това е много лесно. Защо се случва така? Не само в този случай, по принцип. Това е много хубав въпрос, обаче отговорът е много тежък. Струва ми се, че отговорът е народопсихологически. Знаете ли, вината за това, което става в България, не е на управниците. Не е на Валери Симеонов, на Каракачанов и на Сидеров, новите управници. Това е, между другото, голема пародия, че тези тримата ще управляват. Не е на Бойко Борисов, не е на Корнелия. Те, между другото, много тежки думи произнесоха един за друг в минали времена. Това е друга тема, след малко може да говорим за нея. Сега са първи приятели, както и да е. Проблема не са те. Проблема е хората, които ги избират. Проблема е, че у нас народа за тези 27 години вече не различава доброто от лошото, черното от бялото. Политическото достоинство и последователността се приема за инфантилност. Продажността, ето тази продажност на Волен Сидоров, който говореше едно, а прави другото, се приема за висша коалиционна култура.
липсата на морал се приема за морал. Ама у нас всичко е обърнато с главата надолу. Не смятате ли, господин Енчев, че е така, защото хората всъщност нямат никаква възможност да им потърсят сметка? До някъде е така. Не бива да хвърляме изцяло вината в хората, защото да, наистина демокрация и каквото си изберем, това е. Нали? В крайна сметка ние носим голямата отговорност като избиратели. Обаче от друга страна, те, влизайки във властта, стават недосегаеми. Да, но в коя държава при такива корупционни неща, които се случват, площарите са празни? Защо, когато се повиши цената на водата в София с 20%, на тока, на газа, на природния газ, видяхте ли пред КЕВР колко души имаше на протеста в 3 поредни дни, тъй като аз бях един от участниците на протестите? 250 софианци излязоха. Кой не е виновен? Защо София спи? Защо народа спи дълбок земен сън, а после се оплаква, че живее лошо? Народа, това и Ботев го е казал, понякога е сам виновен за собствената си съдба. През 4 години прави погрешен избор. Избира неморалните, а после се възмущава от това, че липса морал в политиката. Елиминира достойните. Забележете, достойните хора в България са в периферията на обществения живот. Или се намират в физическа имиграция, или в духовна имиграция. А недостойните не управляват. Ама как да избира господин Енчев народа достойните, като му се предлагат само недостойни? И сипват се едни листи и казват, това е, избирай. Ето, да речем, знам, че вие сте човек с така изявена гражданска позиция. Вие при едни мажоритарни избори щяхте сега да сте в парламента. Не, при едни мажоритарни избори нямаше да бъда в парламента. Народът избира партийно, по партийно гласува. Гледа на коя партия е представител дадения кандидат, а не кой е той и какви качества има. Обаче вижте какво се случва. Ето, нали, дадоха му сега преференции, влиза един депутат от ДПС с преференция и партийното ръководство го изхвърля. И казва, ти не си от нашите. Защото ние сме си наредили листата по друг начин. Няма значение народа, какво е казал. Те се изплюват в момента в лицето на народната воля. И казват, прав, да. Този човек е избран, обаче ние сме по-важни от народа. И ние ще го изхвърлим сега от парламента. Говоря за Ангел Исаев. Прав сте. Обаче, ще се съгласите ли с мен? За политиците не е обичайно да говоря така, тъй като губят гласове. Феномена 15-15 непрекъсно се повтаря. Това какво ви говори за избирателите? Какво ви говори факта, че след хиляди предупреждения хората продължават да хвърлят от балконите пари на телефонните измамници? Какво ви говори това? Можем ли само да виним българския манталитет за всичките ни беди? Или аз предлагам една друга гледна точка. Да. Има конкретно персонални виновници. Не можем да кажем всички сме еднакво виновни, господин Енчев. Защото съм. Е така. Не, опитам се да търся... Има хора, които носят персонална тежка вина. Вие сте абсолютно прав. И аз се опитвам да погледна друга. Опитвам се да погледна другата страна. Вие сте абсолютно прав. Вината е в управниците. Но и народа носи своята вина с погрешният избор, който прави. И ето ще ви покажа още един документ, тъй като работи само с документи. Това е документ, на който никой не обърна внимание, внесен на 20 септември. Миналата година, с който документ предложих да се промени закона за политическите партии с цел и избирателния закон, да не може една партия да предоставя държавната си субсидия, цялата си държавна субсидия само в една медия, защото от справка в Сметната палата, мога да покажа на телевизията, справка в Сметната палата се вижда. Ето, дайте да покажем. Моля, вижте. На камерите, да. Справка в Сметната палата се вижда, че през 2014 и 2015 година, а от това съм особено възмутен, тъй като аз съм бил член на НФСБ и то на ръководството и не съм знаел това, през 2014 и 2015 година държавната субсидия, голяма част от държавната субсидия за НФСБ, ръководен от Валери Симеонов, по справка от Сметната палата е прехвърлен в телевизия СКАТ, СКАТ ООД, СКАТ ТВ, СКАТ Транс и така нататък. Тоест, 1 100 000 лева за 2014 и 2015 година законно са прехвърлени от единия джоб на Валери Симеонов, от ръководената от него партия, в другия джоб от притежаваната държавна от него субсидия телевизия. За партията е прехвърлена на телевизията. Това ли казвате? Точно така. За 2014 година са прехвърлени 563 000 лева законно от партията в телевизията, а през 2015 461 000 лева законно, съгласно сега действащия закон. И какъв е то закон, който позволява... Да. И затова аз предложих, ето предложението моето е, да се направи поправка в закона и тази поправка да гласи. Политическите партии могат да изразходват държавната субсидия за агитация и реклама в частните медии, като една частна медия не може да получи повече от 10% от годишната субсидия на партията. Как реагираха другите народни представители? Някои изобщо подкрепили? Това е единствения мой законопроект, който дори не беше обсъден в комисия. Нали знаете защо?
как ще се посегне на интересите на главния коалиционен партньор. А това е законен грабеж. Както е законен грабежа с строежа на оградата, тъй като промениха закона за обществените поръчки. И това е най-възмутителното и именно това според мен отблъсква хората от политиката и кара нормалните хора да мразят политиците. Как няма да ги отблъсква, господин Енчев? Снощи виждаме, нали, откриване на хотел, частен хотел, областния управител там реже лентички. Защо областния управител отива да открива частен хотел? Хубав въпрос. Може да, би, много интересно. Може би този хотел е на областния управител. Едва ли? Има втори план. Всеки хотел има втори план, частен хотел, но това е друга тема. Това, което показах преди малко, би трябвало да възмути избирателите на НФСБ, на ВМРО, на Атака. Нищо подобно. Сега тези тримата се канят да управляват с Бойко Борисов, когато до вчера те как наричаха да... Кажа ли? С какви епитети, с какви думи? Аз лично... Това всичко е записано, между другото. Те може би сега се правят, че са с къса памет и не го помнят това нещо, но техните думи, техните обиди са записани. Вие допускате ли Ангела Меркел да говори едно по време на предизборна кампания, като стане канцлер на Германия пред предстоящите избори, да прави точно обратното, да се отрича от всичко? Или Марин Ле Пен, знаете каква политика води, какви възгледи има. Сега ще видим в неделя какво ще стане. Да, но независимо от резултата на изборите, да постъпи като Волен Сидоров и да започне да говори точно обратното. От антинатовец да стане натовец. От привърженик на идеята за строежа на Южен поток, газопровода и АЕЦ Белен да стане негов противник, тъй като вече е в коалиция с противници на руските енергийни проекти. От върл противник на американските бази в България да стане техен лобист. Това е Волен Сидоров. За мен единицата мярка за политическо безчестие е един Волен. Вие сте прав, трябва да се покажат видя какво е говорил. Разбира се, атаката тези неща не са за... Нахлуването му в Витис. Безпардонното му поведение по улица Раковски и то в нощта на местните избори, когато ставаха известни резултатите. Неговите граждански арести на Орлов мост, само преди, ако не греша, 3 години и половина. Неговите безчинства на борда на самолет на Луфханза, заради което едва не влезе в германски затвор. Атаката му са сандвича на германски стюардеси, ако не се забравили. Стрелбата по магистралата. Стрелбата по магистралата. Това беше първото. Нападението на полицаи и жандармири пред парламента, на репортер пред парламента, нападението на френският консул в самолета София Варна. И този човек с това поведение, с тази биография, става главен коалиционен партньор, коалиционна патерица. Колко пъти той даде златен пръст, решаваш за управлението? 2009 година първи златен пръст, благодарение на който Борисов управляваше. 2013 златен пръст за кабинета Орешарски. 2014 в последните месеци на управлението на Бойко Борисов, той се присъедини към Патриотарския фронт и гласуваше изцяло с кабинета Борисов. Сега отново дава своята подкрепа, но този път радикално обръща от към Хастара своите възгледи. Такъв човек повече няма място в политиката. Напротив, вчера на рождение му ден, ако сте видели фотографиите, на крака му отива Бойко Борисов, когато той наричаше мутра. Впрочем, когато говорим за премиера Борисов... Много по-тежки епитети употреби. Знаете ли, той когато говоря за тези тримата, да не забравяме кой не министър председател на България. И затова напуснах Патриотарския фронт 2014 година, още на следващия ден, след като разбрах, че те ще се коалират с човека, оперативно и интересното лице според масивите на МВР, според докладите на Американското посолство. Ние имаме за министър-председател избран от този народ. Трети мандат. Оперативно, интересно лице. Защо се хвърляте в народа вината, господин Енчев? Аз тук не съм съгласен. Хората наистина в момента са поставени в ситуация, в която това е псевдодемокрация. Това е един псевдодемократичен модел. Хората не могат да избират представителите си. Хората, това, което им се пусне там от листите от партийните централи, това е. И в крайна сметка и всякакви коалиции, както казвате вие, са възможни. Това е една уродлива форма на демокрация, ако изобщо можем да я наричаме демокрация. Съгласен съм. Може би съм по-критичен, отколкото трябва към собственият си народ, но за тези 27 години направих много тъжен извод за себе си. Много горчиво ще прозвучи, но за тези 27 години най-качествената част от българският народ, около 1 милион, се изнесе в чужбина. А останалата част, както казах преди малко, мислеща част на България изпадна в духовна емиграция, в периферията на живота. А тези хора трябва да са начало на държавата, а не тези, които и се кара да не управляват и вече 27 години не управляват.
Време е да настъпи радикална промяна в българското общество. Това, за което пледирате и вие. Време е да стане прочистване на политическата класа. Време е да има рестарт на системата. Но трябва да има нови лица. И най-вече трябва да има морал. На първо място аз поставям морала, а не професионализма. Разбира се, двете са много важни. Няма ли морал в политиката? Това не е политика, проституция. И знаете ли, тези жени на околовръстното шосе имат повече морал от тези, които ни управляваха и мислят да ни управляват. Тъй като те на околовръстното работят за хляба си. А тези в парламента работят за комисионната. Дали от оградата, дали от комисионни, дали от обществени поръчки. Апропо, да видим дали новият Левски, Волен Сидеров, ще постави въпроса сега, като управляваш, да сме си върнали златото от Дънди Прешъс. Дали ще постави въпроса да си върне собствеността върху ЕРП-тата, още повече, че ЧЕЗ ще се продава от чешката компания. Дали новият Левски ще постави въпроса, за който пледираше, да се премахнат американските бази в България или поне да ни плащат някакъв наем. Дали ще се върне към това, което е било неговата истинска същност? Всъщност, неговата истинска същност е това, което виждаме в момента. Затова ми се струва, че духовното прочистване трябва да започне отгоре. Тук сте прав, напълно съм съгласен с вас. Но без реакцията на народа, без хората да излезат на улицата, да протестират за своите права, за своята вода, за своят ток, за своите сметки. Само след две седмици ще видите първите сметки за електрически ток, за вода и най-вече за парно в София. Да видим дали тогава гражданите на София, визирам най-вече гражданите на София, ще бъдат граждани, а не поданици. Уважаеми зрители, представих ви Велизар Енчев. Докато разговарях с господин Енчев, в главата ми изникна една притча. Притчата за един патриот, депутат и колекционер на скалпове. И така, този патриот и депутат се споминал, възнесъл се на небето и застанал пред Свети Петър. Свети Петър извадил дебелия тефтер и почнал да проверява земните му дела. Гледал, гледал и нещо се чудел. Погледнал Свети Петър, депутата патриот, и му казал: като ти гледам делата, се чудя за къде си, за ада или за рая. Чудя се къде да те сложа. А патриота го погледнал и попитал: а не може ли на границата?